Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Какво е състоянието на държавната хазна и нуждае ли се от корекции планът за възстановяване? Разговор с председателя на бюджетната комисия Георги Ганев. И още, мандатът е в ГЕРБ. Ще го върнат ли на президента и какви са следващите ходове на най-голямата парламентарна група? Гост в студиото Любен Дилов. Започваме разговора с Георги Ганев, макроекономист, председател на парламентарната комисия по бюджет и финанси, Демократична България. Здравейте! Здравейте! Какво разбрахте днес, след като изслушахте финансовия министър в оставка? Какво е състоянието на хазната? По-малко тревожно, отколкото мислехме, т.е. отколкото най-лошия сценарий, който можехме да си представим, без да разполагаме с информацията, която имаме днес. Общо взето, господин Ананиев представи бюджета, като подчерта, че има нарастване на приходите, което е по-скоро доста, дори до някъде изненадващо добра новина, но има много сериозно нарастване на разходите по причини, някои от които напълно естествени, като мерките за справяне с коронавируса, както здравни, така и по компенсации на бизнеса, но и някои структурни, като увеличение на заплати в публичния сектор и на пенсиите. Така че към момента изводът е, че бюджета върви по-зле, отколкото миналата година. То не е ли разбираемо? Но това е напълно това разбираемо. Въпросът беше дали може това да бъде управлявано. Към момента изводът е, че стига да няма възобновяване на пандемията, на някакъв нов удар. Най-вероятно може едно разумно управление на бюджета да се справи в рамката, в която той е прият. Сега, винаги, как беше онова клише, да бъде по-добре от миналата и по-зле от следващата година? Много се надяваме тази да е по-зле от следващата, защото 20 и 21 година за целия свят са едни доста проклети години. Ако по-бързо минат зад нас, толкова по-добре. Да, дай Боже, всички се надяваме на това. Обаче, за да минат, има едни друг ред мерки, които трябва да бъдат взети, но преди да говорим за мерките, искам пак да ви върна на това. Вие казвате, че приходната част очудващо е добре. Проблем остава разходната. Да. Само заради пандемията ли, според вас, има това, този растящ дефицит? Той не е растящ дефицит. Защото политиците, само извинявайте да в скоби, да, защо ви питам, само случай малко като макроекономист ви ползвам, точно, не толкова като да, председател правилно и представител на една политическа сила. Много предпочитам аз така. Да, превърна се в политическо оръжие, в споровете. Да. До каква степен да вярваме на това, което чухме на политиците, че става въпрос главно за предизборни харчове на досега управляващите? Ами това не може да бъде изключено, но обаче аз не познавам правителство, което да не прави нещо такова преди избори. Не само в България. Дори има цял аспект на макроекономическата литература, която се нарича политически бизнес цикъл, която между другото от последните Нобелови лауреати по икономика Уилям Нордхаус разви. Той винаги казва, малко преди избори, винаги бюджетите малко се понатоварват някак си и така винаги се случва. Тоест, малко понатоварване предизборно. Това ли да разбираме от вас? Със сигурност има малко понатоварване предизборно, но голямото натоварване е мерките за кризата и здравни, икономически и увеличението на заплати и пенсии. Добре. Да ви попитам и друго. Заговори се за това, че може би спосяга на сребърния фонд. Има ли така текущи плащания, които са правени от средства, които имат специално предназначение? Да. Нали? Защото то не е само сребърния фонд. Това е точната дума. Така, не е само сребърния фонд. Между другото, сребърния фонд има особен статут в рамките на уредбата на фискалния резерв и той не може да бъде пипан. Но другите... Ние си спомняме как имаш един случай, когато можеш. Не, това беше на НЗОК, мисля. Да, НЗОК, точно така. А това не е сребърния фонд. Точно така, не е сребърния фонд. Затова включвам във въпроса си не само сребърния фонд. Даже НЗОК резерва вече изцяло изваден от фискалния резерв и го няма. Има други фондове, в други пера в фискалния резерв, извън сребърния фонд, който наистина не може да бъде пипан и към момента не съществуват съмнения, че е бил пипан. Националния фонд по европейските средства, където може временно да се вземат пари, не е забранено. Ядрените фондове, те са два фонда за
по повод евентуалното затваряне на реактори в Козлодуй. Там също не е забранено при нужда да се вземе ликвидност от тях, после да се възстановява. Също важи и за учителския пенсионен фонд. Така че да, има вземане. Затова всъщност баланса на изравнителната статия, която се рича единна сметка в момента отрицателен, наистина взети със средства, но това не нарушава закона. Сега можем да разсъждаваме това добре ли, не е ли добре да има такава възможност, но не е. Ами, аз лично си мисля, че господин Ананев добре го каза. При положение, че имам тук едни 5 милиарда, които сигурно тази година няма да харча. Защо трябва да ходя да взимам заем, нали, на кой да се плащат лихви, при положение, че мога да ползвам този кеш безлихвено за известно време. И има резон в този аргумент. Наистина, обаче пък има и политическия момент. Малко хората да не остават с впечатление, че потайно някак си се бърка в едни неприкосновени сметки. Трябва да се намери баланса. Ние го търсим в посока повече прозрачност. Има ли нещо, което ви притеснява от това, което чухме? Защото в залата чуха от няколко страни, че се говори за заложени капани от досегашните управляващи. Има ли нещо, което вас ви притеснява? Нещо, което ви съмнява? Нещо, в което сте готов да упрек до сегашния финансов министър? Самия финансов министър не толкова, но готов съм да упрекна предходния парламент в приемането на един бюджет, който напряга сериозно разходната част. Но аз съм по-малко разтревожен, отколкото бях вчера. Хайде да го турим така. По-малко разтревожен. Да. Добре, защо? Защото първо цифрите, които спомена господин Анания, вече съвсем последните, показват, че са постъпили след големите разходи в началото на месеца, са постъпили приходи. Някои от тези приходи обаче не са структурно, т.е. не можем да ги очакваме всеки път, като примерно таксата за концесията за летището, която иде точно тези дни. Да. Така че това е добре дошло. Но трябва да се търсят още резерви за събиране на приходи в държавата. Един такъв резерв е, разбира се, по-ускореното събиране на тези установени 700 милиона недосъбрани от хазарта. Така. Към момента не върви май добре това събиране. Бихме искали да видим да се ускори. А как ще ги намерите? Откъде то лотария няма вече? Нали? Там знаем какво става. Това са нали, вземания, трябваше които... да има увеличаване така в хазната. Всъщност така ни се обясняваше. Хазартните фирми дължат тези 700 милиона. Въпрос е от тях какво може да се събере. Тук започваме да опираме до една друга тема, която е много важна за демократична България. Това е с колко добре ефективно работи съдебната система, защото най-вероятно ще се ходи на съд по някои от тези случаи и доколко прозрачно и бързо ще бъде решено. Сега внасяте закони, да видим. Дано. Ама той тук е един друг въпрос, нали, колко ще бъде живота на това Народно събрание и така нататък, ама затова след малко. Навързани са нещата, затова само след малко. Моля ви само да изчерпим още нещо. Казвате, сега вече заговорихме за попълване на този дефицит и за попълване на бюджета. Само да кажа, към края на март господин министър каза, че очаква да е горе-долу на нула бюджета, т.е. да не говорим за дефицит към края на първата трета от годината. Добре, взимането на заем. То е заложено по принцип в бюджета. Обаче, разумно, неизбежно ли е и как би станало това, ако имаме нови избори, служебен кабинет и изобщо една неясна политическа ситуация? Изключително добри въпроси. Значи, ако върви бюджета както е планиран миналата година, трябва да се вземат заемите, защото единствения начин да не трябва да се взимат заемите, приходите да станат много по-изненадващо по-добри. Защото разходите си върват и там трябва да се изпълнява. Там не може да се разсейват хората. Така че със сигурност заеми ще трябва да има. Доколкото аз зададох един допълнителен въпрос към министъра, ситуацията не налага да се дръпне напред календара на емисиите на такъв дълг, т.е. малко сега първата половина на годината да се емитира малко повече. До момента е емитиран само 800 милиона. Има още 3 милиарда и 700 милиона разрешени в бюджета, които могат да се емитират като дълг. Той се съгласи, че най-вероятно една такава промяна малко по-напред да се емитира този дълг би била разумна. И тук опира до въпроса, може ли служебно правителство да извърши това. Външен дълг не. Трябва там ратификация от парламент. Когато има служебно правителство, парламентът е разпуснат по дефиниция. Но вътрешен може. Само че пък тогава въпросът е колко е ликвидността на българския финансов сектор, с която той може да купи тези книжа. Към момента тя никак не е лоша. Аз вчера имах срещи и с БНБ. Някъде около 7 милиарда може би има. Свръхликвидност, т.е. свръхрезерви. Да.
от които със сигурност банките биха насочили една част към подобна емисия. Въпросът е, че това трябва да се направи на малки импулси, за да не се стресира, защото не е много голям българския финансов сектор все пак, за да не се стресира на малки импулси, но може би около 1 милиард от тези 3,7 може едно служебно правителство да пасира на българския пазар. Добре, ще назре ли сериозно въпроса за вдигане на данъци? За момента не. Особено ако приходите върват по-добре от очакваното. Като се заговори обаче за икономия и оптимизация на мнозина им причернява. Да. Така. За това обаче какво може да кажем? И какви оптимизации? Това вече опираме до разходната част на бюджета. Заплати, съкращаване на администрация или какво? Най-вероятно най-големият резерв е в оптимизиране на действието на администрацията, включая в посока съкращаване, но не е някакво стресово. Може би най-добрият подход е чрез нормалния процес на обновяване на работната сила, хора излизат пенсия, да се наемат на тяхно място по-малко, и да се поема това от електронното правителство, за което толкова отдавна, толкова много говорим, че толкова пари сме похарчили срещу не особено добри резултати до момента. Там има резерви. Има резерви, разбира се, и в прецизирането на редица социални харчове по линия на това, че май изследванията, оценките на последващите оценки на въздействието и сочи, ще не постигат заявения. Какво имате предвид сега? Тук вече са настръхнали една друга група от хора, които разчитат на всякакви социални плащания, особено сега, като се отвори кесията покрай COVID. Въпросът е да се извършат социалните плащания по начин, който води до искания обществен резултат при по-малки харчове. Ама ще променяте ли нещо от тия мерки, които сега са наложени? Не, от тези мерки, които са за COVID, едва ли имаме време да променяме. Те все пак са кризисни. За момента говоря за структурата, обща структура на социалната система, да бъде направена така, че по-малко да отива за администриране на средствата, повече отива в самите хора, към които са прицелени. А за плана за възстановяване на устойчивост време ще имате ли? Защото и тук чухме много политическо говорене. Хайде сега кажете, вие пак макроекономист, питам. Вие четохте. Не само макроекономист, той е пратен всъщност нашата комисия. Четохте ли го? Да, не целия, разбира се, в задълбочено, така диагонално да видя структура приоритети. Добре, по диагонал, сега какво да ви точно питам по диагонал? Абсолютно, да. Какво да се питаме по диагонал? Само че аз говоря с хора, които са го чели. Всъщност основната идея на нашата комисия е да консултираме, да съберем мнения, да съберем съвети и да пратим това към господин Томислав Дончев, който е оперативното лице по този план, и той да може да го приложи към досието на плана, когато го праща към Брюксел. Вие или реши да не го плаща. Към това господин е негово... Дончев, защо? Нали от ГЕРБ казаха, че няма те да го внасят, ще го оставят на следващото. Няма това, да го внасят, това е изцяло тяхно решение, разбира се, и тяхна отговорност. Решение да не го внесат, най-вероятно ще бъде това правителство до към 30 април. Добре, хай сега, вие си признахте, че по диагонал сте учели, и все пак какво последния вариант. Добре, какво казвате за това? За кое? Ами за плана. Какво има вътре в него? Добър ли е? Не е ли добър? Покрива ли очакванията на Европейската вариант, комисия? Третия има по-малко модификации спрямо втория. Втория всички казват, че е доста по-добър от първия. Особено като разписване на стратегически приоритети, на типове мерки и така нататък. Това най-вероятно към този момент, ако искаме да се спази срока 30 април, трябва по този начин, както е, да бъде внесено в Брюксел. Вие какво казвате като председател на тази комисия? Но големите въпроси са отделните проекти, които реализират стратегиите и думите от другата част от плана. Там първо има проблеми, сериозни, защото не се връзва конкретните проекти с изказаните думи горе, като при това комисията ще го забележи веднага. Примерно, говори се за дигитализация, а пък в конкретните проекти се говори за напояване на земя. Това не е много дигитална дейност. Са, има ли, да ви питам това, защото това сме го чули, цялата аудитория го чуваме, че говориме за асфалт и стиропор или какво беше? Много има ли такива неща? Много от проектите наистина става такова несъответствие. Мерките казват едни думи, а самите проекти става въпрос за друго, но това може да се коригира текущо, след като е внесен плана. Значи, трудно има ли визия, променя... заложена и политика за развитие наистина на държавата, според вас? Ами много по-малко, отколкото може, ако гледаме проектите. Отново, конкретните проекти не убеждават, че ще стигне до развитие. Добре, на държавата. Какво ще предлагате конкретно? Ще променяте сега, ще бързате ли преди 30, когато е крайния срок, или ще предпочитете да го промените, макар и се закъснение да го внесете? Какво ще правите? Тук е особеността на ситуацията. Когато се внесе до 30 рамката стратегическа и мерки,
не може да се променя. Но проектите могат до един да бъдат изцяло предоговорени. След това не пречи внасянето до 30 на преразглеждане на всеки един от конкретните проекти. И за нас това е стратегическия прозорец. Внася се плана, за да може да се почне да се гледа като стратегия и мерки да се одобрят парите, евентуално да дойдат по-скоро. Но конкретно с комисията непрекъснато проект по проект се преразглеждат и пренаписват и пренаправят. Това е възможно. Това е възможно. Добре, понеже сме на финала на нашия разговор, ще си запазя правото да ви питам нещо извън икономическата част. За вашия избор на председател на комисията. Да. Той, как да кажа, провокира, стана повод за един друг още тип критики. Още политическо говорене, да. Да, БСП и ГЕРБ в синхрон обвиниха новите партии, че вие уж критикувате ДПС, но всъщност работите с тях. Еми, аз мога веднага да кажа, че БСП уж критикува ГЕРБ, пък работи с тях. Да, ако не беше ДПС, вие нямаше сега да сте председател на комисията математически чисто, нали? Това не е съвсем така. Защо? Аз съм доста нов в парламентарните игри, но ако ДПС не беше в залата, аз щях да бъда избран. Не, ако те бяха излезли от залата и не бяха правили кворум, аз щях да бъда избран още първия път. То, ако като БСП се бяха въздържали? Да. Те се въздържаха и двете гласувания. Ако ДПС просто бяха излезли да пушат по една цигара навън и нямаше, не допринасяха за кворум, аз щях да бъда избран първия път. Само с гласовете на Има такъв народ, Изправи се вътре вън и Демократична България. Георги Ганев, председател на парламентарната комисия по бюджет и финанси и Демократична България. Благодаря за този разговор. Останете с нас, вижте как продължаваме. И още, мандатът е в ГЕРБ. Ще го върнат ли на президента и какви са следващите ходове на най-голямата парламентарна група? Гост в студиото Любен Дилов. Любен Дилов вече седна на стола срещу мен, публицист, издател, сега е депутат от ГЕРБ, номиниран за министър на туризма. Заедно с Калин Вельов и Даниел Митов, Любен Дилов е част от единия преговорен екип на ГЕРБ, защото имате два. За съставяне на кабинет. Здравейте! Здравейте! Добър вечер на представяните. Дълго обяснение. Зрители. Да, но може би пък най-ключовото, което трябва да кажем към днешна дата, може би ключово като част от биографията ви е друго. Бив сценарист и колега на Слави Трифонов и на останалите от Има такъв народ. И всички сме тръгнали от това студио тук, така че това също мога да откриете. Всъщност ние имаме вече хора за собствена парламентарна група, че и оттатък. Обаче сега сте един срещу друг. А не заедно. Само една реплика към предишния разговор. Мисля, че господин Ганев е един много щастлив избор за председател на комисията. За жалост, май няма да бъде дълго това събрание, защото той е наистина един светъл професионалист. И аз винаги съм харесал много анализите му, като той е в някакъв степен и наш колега. Той много често пише. Ами, няма лесен отговор в момента на това, което ме питате. Не сме един против друг, мисля си се още. Има доста адреналин останал от изборите. В някои по-не всички хора има в излишък от тестостерон. Т.е. явно не го изразходват на друго място. Но това винаги го имало във всеки парламент и в крайна сметка това прави парламент едно шарено и интересно място. Добре. Много хора сега се радват, че се е завърнал парламентаризма. Да, завърна се. Наистина ли се завърна парламентаризма? Защото някой казва, че всъщност това, което виждаме в момента, не е дух на парламентаризма, а шоу и скандали. Не. Напротив. Първо да тръгнем с това, че по-добре хората се бият в парламента, отколкото се бият по улицата. Той затова е създаден. Първо да се скарат, пък да се, нали, да си кажат тежки думи, пък после се опитат да работят заедно. Аз всъщност не съм работил в скучни парламенти. Винаги съм бил в така въжежена атмосфера. И не мисля, че е нещо много по-страшно от друг път. Да, има много новобранци. Те още не са много наясно в процедури и с начини, но бързо ще се научат. Сега Любен Дилов преговаря с Слави Трифонов за съставяне на кабинет. Това не звучи ли като скетч на Куко? Ами би могло всякак да звучи. Всяко едно нещо би могло да звучи смешно. Вижте, извън тази интрига, която много забавлява, предполагам, една част от зрителите. Дали ще преговаряте? Дали ще преговаряме? А вие ще преговаряте ли? Ще преговаряте ли? Как ще изглежда? Разбира, ще направим опит. Как ще изглежда тези... Имате ли официален отказ? Защото ако го получихте нещо, то ще от бъде Демократична официално България. Със сигурност. Тоест ние не искаме да бъде нещо задкулисно, нещо. Както днеска беше подхода към
Да, България, той беше, нали... Да, да, те бяха категорични, те няма казаха. Да. Въпросът е в това, че ние чухме и знаем позицията и на Има такъв народ, че няма да разговаряте с вас. Казва, че никога не биха гласували, това го чухме от трибуната. Да. Просто официално, дали очаквате отговор от тях или това го приемате за отговор? Ами вероятно, очакваме и официално, да. Логично е да има официално запитване, официално отговаряне. Но аз все пак искам да кажа, че извън този симпатичен театрален екшен, в крайна сметка действащите лица, едни си дават сметка, други очевидно не, че протакането, бавенето, е вероятното отиване на нови избори, не е никак добро за зрителите. Най-въобщ пример добре, казвам. Това може ли да бъде аргумент да искате разговор, за който предварително имате не? Ние сме длъжни да го направим. И бихме посъветвали всички да постъпат по този начин. Ето аз съветвам от тук от любимото студио, в което сме направили много предавания заедно с господин Трифонов. Ако ние не можем да съставим кабинет, то той да състави собствен кабинет. Вече и премиера Борисов каза няколко пъти, че ако не му стигат гласове, ще му даде. Тоест той да направи опит да направи кабинет, да не се отива веднага на избори. Точните думи на господин Борисов бяха, че ако той не направи кабинет, значи са бъзливци. Това бяха думите му днеска. Предизвиквате ли ги? Предизвиквате ли ги? Не, нека да ви кажа точно. Господин Борисов каза, че при това мнозинство, което има, нали, от 160 и нагоре депутати, да не се направи кабинет означава, нали, че някой се страхува от нещо, което не може да формулира даже от какво се страхува. Може би, ако направят кабинет, страхува, че после могат да го разпуснат. На време, за да бъдат президентските избори и парламентарните две в едно, което е така мечтата на кандидат президента Радев. Вън от съмнение, че това за него би било много изгодно. Така че, може би, пък този е страха, че ако направят сега кабинет, след това не могат да го разпуснат ноември месец, когато ще им е удобно. Наистина, извън злобата на дните да си даваме сметка, че става дума за така харчене на едно време, което никой няма да ни възстанови. Всеки друг ресурс е възстановим. Пари, доверие е по-трудно, но времето е очевидно най-невъзстановим и ограничен ресурс. Да не го хъбим. И аз затова смятам, че правилно ще постъпи парламентарната група на ГЕРБ и СДС, ако реши да върнат мандата при отрицателен отговор от... Ще го върнете ли мандата? Ами, очевидно. Без да се гласува в Народното събрание? Очевидно. Няма смисъл. Кога? Защо да правим още един... да го загубим още един парламентарен ден? Ами, зависи наистина от това, ще има ли разговори с... Има такъв народ или няма да има. Ако днес стане ясно, че няма да има разговори, утре? Еми, предполагам утре, да, или други ден. Няма да го бавите. В рамките на седмицата, да, със сигурност. Добре, ако реденето на кабинет, така от вашите думи, това, което се разбира, е проява на смелост и на политическа зрялост, то на какво е проява отказа да отидеш в Народното събрание като премиер да те изслушат или да си подадеш оставката по пощата? Ами, вие кажете ми, кой друг премиер си е подал оставката в Народното събрание? Знаете ли такъв? То аз не знам. Всички ли по пощата си? Всичките си и всички ли отказват да отидат в Народното събрание? Значи не е въпросът да откажеш или не, въпросът е в какво качество отиваш и за какво отиваш. Значи господин Борисов беше извикан в парламента да дава обяснение по плана за възстановяване и устойчивост. Този план стои от не знам колко време, почти половин година, напълно достъпен. Беше пратен вицепремиер, който го е съставил да дава обяснение. Очевидно господин Борисов е викан там за шоу. Аз не съм останал впечатление, че той е човек, който се страхува от такъв тип сблъсъци. 2013 година господин Борисов не отиде ли лично да подаде оставката на кабинет? Ами не си спомня, може би отиде лично тогава, да. Може би отиде, но беше ситуацията малко по-различна. Беше на трибуната. Да. Ами тук просто ситуацията е в момента различна. Наистина е различна. Смятате, че го е страх ли? Просто питайте го дали го е страх. Аз няма как да го питаме, защото нямаме възможност. Не виждам да го е страх, поне по действията му. Какво щеше да се случи? Защо го наричате народен съд това? Ами, защото на това изглежда. Да бъдеш в... Аз бих употребил по-точната дума конвент. Значи, не, тази дума не е моя. Това ваши колеги използват тази дума. Да, това в момента се опитват да правят конвент в парламента. Българската дума за конвент в някакъв смисъл може да бъде преведена като народен съд. Ами, защото там няма процедура. Те просто го искат там да се изправи, за да могат един по един да излизат и да правят политически декларации. Това беше един от големите проблеми на опозицията в миналия парламент. Голяма такава еротика на властта. Тя винаги... Значи, еротиката на властта се консумира чрез демонстрация на излишък от власт. Но това е смешно, защото вие имате 160 депутата. Направете си правителство, разследвайте, дайте го на прокурор, направете каквото искате. Влезте още утре в министерски съвет.
Какво правим? Защо да го викаме и да правим панер, като вие утре може да влезете в Министерски съвет, да отворите всичките тия чекмеджета и да кажете какво има в тях? Нали така? Господин Дилов, здравословният проблем на господин Борисов повод за политически маневри ли беше? Питам ви така, защото в началото на тази седмица, когато стана ясно, че той има здравословен проблем, тук беше госпожа Корнелия Нинова и тя сериозно се усъмни, че това е някакъв трик. Аз еднакво ще вечерам и не ми се говори за госпожа Корнелия Нинова преди това. Тя има други проблеми в момента, да не се грижи толкова за здравето на господин Борисов. Тъпо е дори допускането за това нещо. Аз чух такива неща и за Слави Трифонов. И изобщо ние сме един добър народ българския. И някои от неговите политически представители демонстрира тази негова доброта. Да не я ли устриям с поговорки като... Като какъв ще се завърне господин Борисов? Той каза, ще се върна. Ще се кандидатира ли за президент? Аз ще продължа с определенията по Фуко. Това е едно голямо гравитационно тяло политическо, колкото и да не се харесва на много хора. Но очевидно пък на над 800 000 се харесва. И това голямо гравитационно тяло, въпреки че накуца в момента, няма как така да остане в пространството и то да не предизвиква тези явления, които едно голямо гравитационно тяло предизвиква. Мисля, че той ще намери някакъв начин да се върне в политиката. Първо, той не си е тръгвал от нея сякаш, защото все пак гласовете на 840 000 души са му възложили някакви надежди. Ако има скорошни предсрочни избори, много бързо отново ще се види каква е тази тежест. И аз не мога да прогнозирам той как ще се върне в политиката, но мога със сигурност да прогнозирам, че резултата му на предсрочни следващи избори ще е доста по-добър от този, който е в момент. Просто аз наистина обикарам страната и виждам какво се случва, как се възприема това, което става. Ние някакси тук живеем едни 3-4 хиляди души, които се пържим собствен сос на жълтите павета. Но, примерно, само ще ви кажа, че местната власт е ужасена от възможността за забавяне на ред програми, които бяха стартирали. Ще ви кажа, че много хора, нали, голямата част от българските пенсионери, очакват да чуят след 1 юни те ще продължат да получават 50 лева. Медицинските работници очакват да чуят дали тези финансови средства, които получаваха като допълнителни възнаграждения, чуват ги, че ще ги получават. Дали ще продължат да ги получават. Ами няма такъв отговор от никъде. Не, включително тези... и преди малко попитах дали ще има някакви промени, дали ще спират мерките. Пенсионерите се казват, че ще си получат до края на годината 50 лева. Чува се, че се получава. Нали? Ами дано, защото аз не съм го чувал. Трябва да продължаваме така с цитатите. Нали, и без ГЕРБ ще съмне. И без Петел ще съмне. Цитирам, перифразирам. Няма незаменими хора. Нагледали сме се на незаменими хора. Че дали си задавате въпроса и по-важното е дали имате отговор на въпроса в ГЕРБ, защо спечелихте вота на губите властта, защо сте в изолация. Казвате, че срещу вас има едно, цитирам, брутално мнозинство. Защо има срещу ГЕРБ такова брутално мнозинство? Какъв е отговора, който си давате? Ами, той има много, много възможни отговори, но това, което в момента излиза, е, че всеки иска да се сбие с силния. Иначе той няма да е интересен. Аз направо си мисля, че да речем президента Радев ще осиротее изведнъж, ако ГЕРБ не са на власт, защото и с какво ще прави? С какво ще воюва? На кого ще размахва юмрук? Всъщност, ако се замислите, ако видите броя гласували изобщо българи, процентното съотношение на влезлите, ще видят, че изобщо ГЕРБ не е чак в такава изолация, каквато се опитва да го представят, просто моментната ситуация в парламента е такава. Разбира се, има един виртуозен играч в лицето на ДПС, който умело гони своите интереси. Опитвате ли се да се разграничите всячески от ДПС? Не, този ход с комисията Росенец, за какво беше? За да правите, как да кажа, политическа скомина на опонентите си сега или какво? Не е така. Аз съм от този регион и искам да ви кажа, че цялата тютюмаха около Росенец причини много щети, но най-малко щети причини на господин Ахмед Доган. Тя причини щети на... Бяха спрени и забавени проекти, местни инфраструктури, които бяха знаете ли, важни. Въпросът е, че сега ГЕРБ хора... говори за вас така, както до сега се е говорил за ГЕРБ. Те днес ви посочиха като токсичната партия. Вижте, в крайна сметка, това е нещо много важно, което трябва да го кажем. За ДПС, може да... извинявайте, грешка да, можем да имаме всякакви определения. Но в тази ситуация има един начин, по който се измерва кой е дъното, защото господин Хаджи Тошко ни нарече дъното днеска. Кой е дъното и кой е челото? И начинът,
достоверния, демократичния, легитимния начин е като се явиш на избори. Там се определя кой е в челото, кой е в дъното. Може да имаш много други критерии. По красота, по умност, по токсичност, но тези критерии са леко субективни, съгласете се. Обективният е този. Получил си брой гласове. Тези брой гласове си длъжен да защитиш това, което хората са ти вменили да направиш. Ти го правиш, пък да става каквото ще. Аз пък ще ви върна, понеже ми цитирате няколко пъти Слави, Бойко Борисов, аз ще ви върна с цитат на Слави Трифонов, който обичаше да казва в такива ситуации или кръст на гърди, или гарва на гъза. Ето сега е дошло времето за Има такъв народ да последва своя лидер и да направят техен кабинет. Така, свърши ни времето, обаче имате 5 секунди да ми оговорите, заслужаваш ли си министър за един ден? Аз даже не съм и за един ден. Даже не сте и за един ден. А влезте бързо. Зрителите да влязат на моята фейсбук страница, ще видят обяснението точно добре. На какво става дума. Любен Дилов, благодаря за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме. Довиждане до утре веднага след новините в 18.